Здравейте, приятели! Аз съм Илян Игнатов, а вие сте с канала на Float Fishing. В днешния хубав слънчев ден отново сме на язовир Александрово, като магазин Yantra Fishing ще проведе състезание по метод фидер, което този път ще е отборно по двойки. Ще бъдем 40 човека, в последна информация, така че ще се получи едно доста готино състезание от 20 отбора. Аз ще бъда в отбор с Наско. Това ще е за първи път да бъдем на отборно и да сме двамата. Така че наистина това състезание го очаквах с нетърпение. Като цяло ще има 4 сектора, като отборите ще бъдат разпределени по следния начин. Кучетата нещо се ядосаха. Секторите ще бъдат разпределени по следния начин: АВ и БГ. Тоест, единият човек от отбора ще е на А сектор, другия на В и другия вариант е единия да е на Б, другия да е на Г. Самото състезание ще бъде 5 часов формат, нали, нормално, повечето състезания са 5 часа. Много силно се надявам да има раздвижване на по-големи шарани и кантарджиите като цяло да ни им е спокойно. Пък и си става емоция, нали? С тия големите риби никога не се знае какво ще се случи. Може да си изградил някаква стратегия, да ловиш някакви риби, да те обърнат с голяма риба или ти да обърнеш някой. Така че като има по-големи риби, става доста интересно. Това е, приятели, лека по лека се събираме. Като цяло ни бяхме едни от пърти, които дойдоха тук. И ще има включване оттегляне на жреби, вече разпределяне по местата, по боксовете, и се надявам наистина да стане един хубав риболов. При отбора, след като изтеглим всеки отбор в коя зона се пада, след това ще има две, в които са всеки от отбор да си дали ще е в А или в В, или респективно Б и Г. И след като това изтеглим, всеки, който както се е паднал, вече вървим по секторите, кой как ще се падне. Добре да стартираме с Атанас Петров. Караме подред. Подред, в смисъл няма да има ред за тегляне, защото хептен ще станат 4 жребия, които няма смисъл. Започваме от както са записани по реда. Атанас Петров. Миналия път Тошко Петров си дръпна тапата, като си дръпна така. АВ. А и В. Това е с Илян. Да. Двете тая зона. Така. Втория отбор е аз съм чиста корупция. Байга. Да. Топ фидер отбора. Топ фидер. Топ фидер отбор. Мил Тодоров и Пламен Пушкаров. Това е топа на топа. Айва. Метод Екстрим, Ерин Махмудов и Цветан Цанов. Върти ги, бе! Ево, не тия се чувстваш, тия сме. Айва. EP Fishing Team, Петър Русов, Деян Дончев. Беби, ти ли ще теглиш или? Кои са корморани, Габо? Любен Стаменов и Юрий Митков. Този Любен Стаменов не го познава. Може да се запознаете. Някакъв възрастен чичко не се. По-старо от историята. Живарник, дали, батя? Аз имам, бе, какво да взема? Тук е нашия Айде. ще ти тегли. Аз теглих. Добре. Моля? Чирек, моля.
Не сега всеки от отбора си тега. Мисъл, Илян И трябва да после ще е това. Просто това ще очакват, не трябва да ги видим. Аз съм ги Аз ще тигля. Почваме от първия отбор. Ян Трафишинг 1. Те са А и В, т.е. това. Тук. Да. Значи Илянски е в Илян А. е в А, Ти си във аз съм във В. Добре. Също аз ли те? Ти? Сигурен си? Чакай, дайте ми разбъркам. Айде. Това ще е легнало тук. Г. Да. Г. Сега остава и тапа. Аз съм Г. Приятели, съвсем скоро ще почне състезанието. Вече съм изцяло готов. Този път се паднах на добре познатия за мен А сектор, в случая А8, по-към края на сектора. Така че ще видим, долу-горе имам някаква изградена стратегия, какво да правя. Вече съм се забъркал храните, като цяло ще наблегна на рибни пелети, рибна храна, но съм се забъркал и сладка, евентуално ако се наложи на нещо да играя с каракуди. Макар че, честно казано, мисля се настоявам за шаране. Така, най-вероятно ще бъде доста топличко днеска. Сутринта беше окей, обаче вече слънцето започна да печа доста силно. Готвил съм чадърчето, този път няма да се пика като гущер. Иначе виждам, че ще тъкат риби. Със сигурност ще има риболов. Сега колко и какъв, на какви риби, предстои да видим.
Така, приятели, приключихме със състезанието. Като цяло положението беше... Нямам думи. Наистина не съм вярвал, че може да се получи толкова слаб риболов. Като цяло риба има много, но днеска нямаше ги нали, по тая ивица. Изобщо не искаха да се хранят. Нямам си на идея, но доста слаб и тегав риболов. Лично аз имам един ободен шаран. Беше някъде около 3-4 кг. Скъса ми пред кепа заради моя глупост. Не бях отпуснал аванса, но то след... Значи удара ми дойде може би към 1 часа. След 3 часа хвърляне, без докосване, вече бях почнал да изкукуригвам. Половин час по-късно ми влязоха 4 бързи каракуди, като дистанцията, на която ми влязоха, беше 76 метра. В един момент махнах клипса, мъчих по-навътре, по-наблизо с другата върица, но просто нямаше, рибата не се повлия от тежката. Долу-горе каквото и да пробвах и колегите покрай мене, единствено удараха случайни риби. Така, приятели, Наско не съм сигурен как се е представил. Забравих да кажа, че след сигнала за края на състезанието извадих една сетричка към кило някъде. Сети се и тя кога да клъвне. Така де, Наско не знам как се е представил, като цяло състезанието по двойки е малко по-различно, в смисъл оформянето на точки, така че не съм много сигурен кой как се е справил. Предстои да видим по време на награждаването, вече като са готови списъците, ще разберем кой е победителя. Ще стартирам като Митеш Ивача. Здравейте, приятели на спортния фидер риболов. Той го каза точно така, Любен знае по-добре как се казва. Състезанието протече малко сложно, къде имаше риби, къде нямаше, така че какво да направим, такъв беше риболов, такъв беше деня. Ще започна с индивидуалното класиране. Индивидуалното на 4-то място, индивидуално с 4 кг 230 е Цветозар Тодоров. Благодаря. На 3-то място, както видим, то вече не е изненада това, бай Любен Стаменов с 6 кг 130. Браво, Любене! Браво! До там ми стигнаха силите. До там ми стигнаха силите. Браво! Стигнаха силите. Добре. На второ място с 7 кг 380 Анатолий Ангелов. Браво! Къде ще дал информация съм? Бях ти казал, сега ще си последен. Добре. Така. Ще кажи, не е ли вярно? И много ми харесва, че на първо място е едно младо момче, което днес много добре лови. Браво! С 11 кг 621 на кило. Школата, Йонко. Така, преминаваме към отборното класиране. Здрасти, Тоше. Така, на... Ти как ще се отзад напред? Да. Добре, на трето място се класира отбор Янтра Фишинг 1 с 6 кг и 200. Не чувам да се ръкопляска. Да, има уточнение. Сега, понеже ние сме организатори Янтра Фишинг, за това купите обаче ще си отидат в магазина, ваучера за третото място отива в Реч Чудовища 2. Кои са? Не знам. Кои са Реч Чудовища? Бай Ангел. След 3 Айде бе! преди 3. Вие сте четвърти. Първи подгласници.
Така. Караш ми, Той там ли е? Само полечко. Пропуснах да си дам купите. Си. Браво, момчета. 200 евро ли или 200 Това е школата на шампиона на народа. А, пък храните на Баянгел също. Така. Имате ли по една храна? Така, на второ място с 10 кг 225 се класира отбор без име. Браво! Гледай, Другия път да си кръстите отбора. по една храна. По една храна и... Волски. По един волче. Един волче. Може и по един. Ай, гледайте. Чакай. Така и на първо място пак искам силно да ги аплодирате, защото и двете момчета са обща възраст, няма и 30. Двете са екстрим 15-505. Браво. Отново в школата Йонко, благодаря му много. Ето по една храна. Сега, ако искате първо да снимаме наградените и след това всички направим една обща снимка и може да си варим. И така, приятели, приключихме с риболова, приключихме с награждаването. За мое огромно щастие, реално Наско се беше представил доста добре, беше втори в сектора. Реално и моето класиране не беше крайно зле, бях 6 в сектора. И така по сбор от наказателни точки успяхме да се доредим до третото място от към отборно класиране. Естествено индивидуални купи нямахме, защото и двамата не можахме да си вземем секторите. Но важното е, че поне от към отборно успяхме да се класираме. Малко ви се извиня, тук те изтърчи въдицата за тежка, но няма как, 2 метра е дълга, просто да, стига напред. За състезанието какво мога да кажа, също което ви казах и преди награждаването, беше доста трудно. Даже като погледна, нали, резултатите на всички колеги, най-много едно момче имаше 12 кг и тук там е по 7-8 кг, което, нали, показваше, че няма риболов. Общо взето нямаше човек, който да хване повече от 3, 4, 5 риби, нали, който има късмета, примерно да се завърти някой по-едър шаран или да му влязат 2-3 шаранчета, естествено се класира по-напред. Не знам каква е причината, не мога да се обясня. Наско ми каза, че е било имало земетресение, което по принцип изключително много влияе на рибите, негативно естествено. Но дали ще от това, имам някакви съмнения, че точно в момента хвърляха ивер, защото във водата имаше хипер много личинки, рибки, които за мен бяха на не повече от 2-3 дена, което означава, че може би сега хвърлят ивер, наистина не знам. Но важното е, че бяхме за риба, направихме си кефа, беше готино. И това е от мен, приятели. Надявам се да ви е било интересно. Чао и до нови срещи!